че проблем винаги има там, където... Професията фелдшер, лекар-асистент, има своето място в системата от медицински специалисти. Тя спомага за по-добрата взаимовръзка и координация между първичната медицинска помощ, специализираната извънболнична помощ, болничната помощ и спешната помощ. С въвеждането на по-детайлна правна регламентация се цели да се постигне увеличаване на възможностите за оказване на своевременна професионална първична медицинска помощ в рискови региони, училища, детски заведения, държавни частни учреждения и ведомства. С това ще се повиши чувството на здравна сигурност и обезпеченост на гражданите. Постигането на тази натоварена със широк обществен интерес цел е неразривно свързана и с предоставянето на ясен юридически статут на професията фелдшер, лекар-асистент, като едновременно с това се урежда конституционното и демократично право за свободно сдружаване и самоуправление на лицата, упражняващи тази регулирана професия. Такава е практиката и в редица други европейски страни. Законът за изменение и допълнение на Закона за съсловните организации на медицинските сестри, акушерките и асоциираните медицински специалисти се установява дискриминационното отношение към професията фелдшер, лекар-асистент, който и дава възможност за равнопоставеност и равен старт с другите медицински професии в България. Със законопроекта се регулира и редът на приемане и регистрация на професионалистите, практикуващи тази професия. Това на своя ред гарантира качеството на осъществяваната от тези специалисти дейност, както и на самите медицински услуги. От предходните заключителни разпоредби на Закона за съсловната организация на медицински сестри, акушерки и асоциирани медицински специалисти се ползва с правата на лекарски асистент с образователно-квалификационна степен бакалавър от Закона за висшето образование за упражняване на професията, при условие, че са упражнявали медицинската професия не по-малко от 3 години през последните 10 години. Противоречие с действащата нормативна уредба, която регламентира специалностите фелдшер и лекарски асистент като отделни специалности, в целия текст на законопроекта понятията фелдшер, лекарски асистент и фелдшер, лекарски асистент се използват като идентични, което според нашите специалисти по право не е така. Заключение следва да си има предвид, че регламентирането на членство на фелдшерите и лекарските асистенти в Българската асоциация на професионалисти по здравни грижи не ги поставя в дискриминационно положение, в сравнение с упражняващите професиите си медицински сестри, акушерки и други асоциирани медицински специалисти, както се твърди в мотивите към законопроекта. Напротив, този законодателен подход е в съответствие с принадлежността на специалността лекарски асистент към професионално направление здравни грижи. Искам да подчертая, че в европейските държави в момента практикуват лекарски асистенти, професия, която е аналог на фелдшерската в България, и всички те имат отделни професионално-съсловни организации. Нямат нищо общо, нито пък са асоциирани към професията медицинска сестра. Колегите тук от сдружението на от Асоциацията на медицинските сестри и асоциираните професионалисти ясно подчертаха наистина, че ние сме в тази организация, но това е наложено. Никъде те не могат да покажат документ или някакъв протокол, че са искали мнението на чисто демократичното мнение на медицинските фелдшери в България за членуване в тази организация. С този законопроект ние искаме да направим точно това. Сами по най-демократичен начин да можем да се самоуправляваме, да се регулираме и да се представляваме пред институциите, включително и пред вас. Това, разбира се, преди всичко в интерес на пациентите в България. На който е за, моля да гласува. 6 за. Против? 1. Въздържали се? Доктор, 11. Въздържали се?